Здравейте! В това видео ще ви представя Dodge Charger с 6,4 литров SRT двигател с над 500 конски сили и, както може да забележите, цялостен SRT Hellcat пакет. Хайде да започваме! Така, и нека да започнем с представянето този брутален автомобил. Както вече споменах, това е Dodge Charger с 6,4 литров двигател. Не се залъгвайте, не е истински Hellcat. Нека първо да го покажем. Автомобилът е нареден с цялостен пакет, предна броня, капак. Виждате колко голяма и масивна раздувка на предния капак, калници, прагове може да забележите. Имаме надпис ето тук, на който пише 392 Hemi. Това е обозначението на двигателя. Отзад имаме доста голям риб спойлер и много агресивен дифузор с тези огромни накрайници. Джантите отпред и отзад са 20 инчови. Имаме 6 бутално брембо отпред и 4 бутално брембо отзад. Имаме дискове, които са оригиналните, вентилирани, не са подменяни с тунинг. Отзад са 360 мм, а отпред са 375 мм. След като набързо ви представях автомобил отвън, хайде да скачаме вътре и да го покараме. Така, вече се качихме в автомобила. Може да видите отляво оборотомер до 7000 оборота, отдясно километраж до 160 мили или 260 км в час. Имаме пера на волана, готин, масивен волан. Имаме карбон в интериора, както може да видите. Навигация. Готин интериор в червен цвят. Виждате сиви кори. Големи огледала. Но в това видео това няма много да ни интересува, а ще интересува представянето на този автомобил по завой. Хайде първо да направим един cold start. Освобождаваме ръчната. И парим. Можете да чуете колко готино и агресивно боботи този автомобил на място. Хайде да го покараме вече. Отвътре автомобил е доста по-безшумен, но отвътре доста се шуми. Ще подадем газ, вече след като загрее. Пускаме си на задна скорост и тегляме. Така, пускаме си на D. Дали ще минем от тук. Минаваме. И потегляме. Автомобил е с 8 степеният ZF. Абсолютно същата автоматична кутия, като при коровете от предното видео. Изключително гладка и плавна смяна от тази немска кутия. Доста е динамична. Автомобил е много боботи, както може би да чуете. Така. Ето ни вече в града. Оп. Един кикдаун. Брутален звук. Така вече шофираме автомобила
И тръгваме към готините завои. Брутален звук. Просто да покажа този автомобил отвън. Вижте колко добре изглежда. Само да покажа, това е моят TikTok канал. Долна черта КПМ2, долна черта Даниелчо, долна черта. Ще се радвам, ако ме последвате. Тук може да виждате още от съдържанието. Качвам често сторита и в бъдеще ще се опитам да качвам още по-често клипове. А това е профила на момчето, което ни даде неговият автомобил. КПМ, долна черта Ангелов 13, долна черта. Ще се радвам, ако го последвате и нека да стигне 500 последователя. Хайде да се връщаме към шофирането. И нека сега, докато е хубава светлината, да покажа и по-добре пакета, който собственика на автомобила е наредил. Както вече споменах, предна броня, ето виждате, преден капак с доста сериозна раздувка, надписите ги споменахме. Имаме рип отзад, доста голям и агресивен, доста ми харесва. Големите накрайници с... Само погледнете колко агресивен дифузьор, направо като нож. И 20-инчовите джанти. Хайде да покараме малко автомобила. И може би чувате колко добре работи автомобила. Ето чуйте. Нека сега да пусна на неутрал. Така. Пускаме на неутрал. И ще подадем малко газ. Слушайте. Както може да чуете, звука от този Велсмак е наистина брутален. Хайде да потегаме, пускаме си задна предавка. Няма никой отзад. Спираме, отиваме на D, на Гач. И потегаме. Ето ни на завоите. Надявам се да нямам кури и да се накефим на тази готина американска машина. Кикдаун. В тунела е наистина брутален. Kickdown. Минаваме по абсолютно същия маршрут, по който минахме в предното видео. Тунел, което означава връщане на втора предавка.
Спирачките са брутални просто. Спираме на пункта. Отново кикдаун. Спрях тук да се понарадвам на готината визия и стойка, която вади този Dodge Charger с този уникален SRT Hellcat пакет. Хайде да се качваме отново. Пускаме ръчната, даваме задна предавка, пускаме аварийни. Така. Пускаме на D. Ряв мигач. Оглеждаме се да няма коли и потегваме. Спираме ето тук и след това ще замеря автомобила какви времена ще яде до 100 км в час. Хайде да го видим отново. Виждате каква стойка, каква визия вади. И отново ще дадем газ, вече автомобила доста позагря. Виждате колко големи крайни гърнета има, какъв агресивен дифузор и колко готин риб спойлер. Пускаме си на неутрал и да дадем малко газ. Уникален звук. Като говоря на собственика, наистина ще ми липсва този 6,4 литров SRT звук. Потегаме. Хайде да набием един кикдаун. Така, спираме тук и ще тестваме ускорение от 0 до 100 км в час и ускорение от 0 до 60 мили за час. Хайде да почнем. За целта пускаме първо аварийните, да предупредим трафика. Задържаме спирачката додолу. Момчето ми каза, че лаунч контрола е на 4000 оборота, така е заводски. Спирачката додолу. Така. Газ. И нека да видим какво време дадохме. Виждате, 0,60 мили за час, 4,91 секунди, 0 до 100 км в час, 5,16 секунди. Доста добри времена. Ами приятели, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за този канал, като задължително чукнете камбанката и си пуснете всички известия, да лайкнете видеото и да напишете долу в коментарите какъв автомобил бихте искали да видите. Също така, не забравяйте да ме последвате мен в TikTok, KPM2, долна черта Даниелчо, долна черта и момчето, на който е автомобила, KPM
Ангелов 13 . Също така, ако някой от вас има готин автомобил, който иска да представим в клип, може да ми пише тук като коментар в YouTube или на лично съобщение в TikTok. Благодаря за гледането и чао!